Здравейте, приятели, и добре дошли в подкаста на Реалистимо. Този епизод е адаптиран от видеоверсията на подкаста ни, който можете да гледате в YouTube или на realistimo.com. Здравейте, приятели! Ние сме Мартин и Вихрен и вие сте с най-новия епизод на Реално за емоциите, като днешният ни гост е Теди Амова. Теди е интериорен декоратор, а също се занимава с маркетинг и създаване на съдържание. Здравей, Теди! Добре дошла! Здравейте! Много ми е драго да се видим в този утрешен ден, софийски. Можеш да ни кажеш малко повече за теб и също каква е разликата между дизайнер и декоратор? Аз това го правя професионално, може би година и половина, две, грубо казано. Аз самата идвам от семейство на строителни предприемачи. През годините съм си играла, защото наистина аз го намирах за детска игра тогава, с различни имоти, които сме завършвали, дали за продажба, дали за поднаем. Но никога не съм си представила, че това нещо, особено след 30 плюс годишна възраст, ще го превърна в моя професия, защото аз имам над 10 години опит в създаването на съдържание, контент маркетинга. На времето имах, смея да твърдя за годините си, първата контент маркетинг агенция в България, още 2013-2014. Говорех за органично съдържание, за дигитален бранд, за дигитална личност, как се създава, докато се продаваха SEO оптимизация и Google реклами, нещо, което все още в маркетинга е много важно и част от цялостния микс. И просто, както обичам да се шегувам, 2 бърнаута и една екзистенциална криза по-късно, прецених, че живота е твърде кратък и че ще преследвам нещо, от което имам интерес, именно интериорите. За да отговоря на въпросите, разликата между интериорен дизайнер и интериорен декоратор е много голяма. Всъщност двете професии работят заедно много често или поне на Запад. На Запад, в Щатите най-вече, това си е абсолютно подразделение на интериорния дизайн. Интериорният декоратор влиза обикновено след интериорния дизайнер или когато клиента не иска да работи с интериорен дизайнер или е в казус, в който е живял в конкретно жилище известно време, влиза един ден в стая да си казва, тук нещо му липсва. Обаче не знае какво и не знае как да реши този казус и тук влизам аз. От текстили, завеси, килими, декоративни възглавници, картини, неща, които са изключително лични да се вземат като решение и които интериорните дизайнери рядко навлизат в този детайл, когато правят цялостни 3D проекти. Обикновено аз влизам и завършвам, или както обичам да се шегувам, щипката уют, която е нужна, за да може да стане едно жилище дом. Много интересно. Значи интериорен декоратор по-скоро придава този уют и това усещане, когато аз като клиент усещам, че нещо не е наред, но не знам точно какво, следва да потърся мнението на специалисти. Да, като в България се радвам да кажа, че все повече пазара се научава на тази разлика. Аз много говоря и на тази тема онлайн, както вече знаете. И наистина другото, което... Sample complete. Ready to continue?